Всем привет, друзья! Дима, Даниэль, Скалско, Болгария, 19 мая, 24 год. Друзья, воскресенье, а у нас дождик. Дождик зарядил прямо с утра. Горы у нас в таком... А гор не видно, видите? Ребята, это туман. Вообще не видно гор. Они то появляются, то уходят, а дождик капает. Вообще погода хорошая. Честно говоря, вы знаете, когда один день солнце, другой дождь, потом снова солнце. Хорошо, здорово, ребята. Дальше я вам покажу, какой у нас вчера был в Габрово. Такой самый знаменитый болгарский фестиваль. Ну, я считаю, он самый знаменитый, потому что он в Габрово, это находится недалеко от нас. Ребята, был карнавал. Очень интересно. Очень-очень много народу. Город был забит, дороги были перекрыты. Парковок вообще абсолютно не было. Вы знаете, если вы собираетесь посещать Габрово вот в эти числа, как турист обязательно проверяйте гостиницы, потому что в эти дни мест просто нет. Ну или, соответственно, они очень дорогие. Ну, мы живем в 14 километрах оттуда. Туда мы приезжаем очень часто в Габрово, ездим, ну, наверное, 2-3 раза в неделю обязательно. А потом возвращаемся в наше прекрасное село, где мы просто отдыхаем душой, телом и сердцем. Даже в такой день, когда дождик, когда, в принципе, на улице нечего делать. Светочка расстроена, потому что сегодня день выпал. А вообще прекрасно, вы знаете, прекрасно, страхотно, как говорят по-болгарски. Друзья, смотрите видео, будет интересно. Извините за то, что не все так снималось, но потому что прямо к карнавалу было не подойти. Было здорово, приезжайте в Болгарию, приезжайте в Габрово. Смотрите до конца. Сегодня полный Габрово. 18 мая, знаменитый Габровский фестиваль. Ребята, ну тут места на парковку просто не найти, потому что сейчас сюда съехалась вся Болгария. Мы стоим на мосту через реку Янтра. Очень много народу, вообще полиция охраняется. Света, привет! Сейчас, ну, город заполнен. Прекрасная погода. Такое ощущение, что сегодня, знаете, такая жара, хамсин, мало ветра. Прям напоминает Израиль. Ха-ха-ха. В Израиле нет такой речки, как Янтра, ребята, и в Израиле нет такого города, как Габрово. Наверное, это единственный день в году, когда здесь можно увидеть столько много народу, столько много туристов, потому что, повторяю, это знаменитый болгарский фестиваль. Парковок нет, дороги перекрыты, скоро начнется веселье. Все по-дълго с времето пораства, удължава се. Това е един истински карнавален ветеран с заслужени ордени и еполети за многогодишна вярна служба. В случая символи на мира. Интересното е, че колкото повече време минава, тази котка сякаш става все по-дълга, както казва. Първа година, когато вашите родители, баби и дядовци се строяваха на същото място и режеха опашката на тази котка. Веднага след нея ще се появи котката от 2022 година. Пенсионирана точно преди 2 години, сега тя отново речи на настроението й и желанието й да дефилира. С приблизително 99 живота на опашката си, ето я и карнавалната котка, която вече без опашка, съвсем заслужено
взема своята пенсия. Всеки месец. На нея се полага кротичко ресане, почивка зимата на Нареченските бани, лятото на Слънчев бряг и по 100 мишлета за награда. Котката си в Габрово жертваше една опашка и после по 100 мишлета всеки ден. Какво е едно карнавално шествие без мажоретки? А когато мажоретките са толкова милички и малки и са представители от спортен клуб Астрея Велико Търново, започва да става много, много красиво. Добре дошли, Астрея Велико Търново! Айде сега да чуем едни бурни аплодисменти за тези малки шарени сладоранки от спортен клуб Астрея Велико Търново. Чирлидинг, така се нарича изкуството, с което те се занимават. Но не може да няма музика. Затова изпълнението на нашите мажоретки, което е особено атрактивно и с акробатични етюди, е придружено от детския духов оркестър Junior Band Велико Търново. Ще ги видите след малко и ще си спомните, че бяха вице-шампионите на България Търси талант. А сега са шампиони на нашите слухови апарати и сърдечен ритъм. Ето ги мажоретките на Астрея. Немедлено я питат алабожинката: голямо котенце, я кажи, ножичка има ли? Чело котеща, как се хваща, малки сини мишки. А сега котенцето ще изчака, защото само след броени минути ще се раздели със своята опашчица. А през това време, Дани, тук се появяват героите от троянската митична Държавен куклен театър и техните оригинални костюми, които правят компания на нашата емблематична котка. Ето я и хубавата Елена, заради която започна голямата троянска война. Ето го Дани и троянския кон. Няма страшно, никой от Троян не иска да ни напада, а конят е от Севлиево. Всъщност движат го не севлиевци, а ахейците. А с тази картина, която е пресъздадена от участниците от община Габрово, ще видим най-емблематичните герои на най-великата митична война. Виждаме хубавата Елена, двете заместник-кметици като подгласнички на хубавата Елена и другите герои, за които с Dani Magic ще ви разкажем. Хубавата Елена всъщност е хубавата и добра Таня. На времето я отвлякохме от Плевен, където е родена, а после и от Велико Търново, където е учила и работила. Тя наистина е толкова хубава и добра, че и до ден днешен Плевен, Търново, Габрово и дори Брюксел си казват един на друг: не бе, вземи я ти, вземи я ти, вземи я ти. Едальни всякие разные. Ребята, огромное количество народу, вообще не пройти туда. Тут надо заранее было часа за 2 приезжать и занимать места. Шалом! Здравейте! Очень много народу. Туда внутрь не пройти. А мы были там. Собрался целый город, по-моему, пол Болгарии здесь. Кошка без хвоста. Новый символ нашей. Снимай. Кошка, смотри. Символ Габрова. Поехала новая.